Здравейте хора, днес ще играем World Soccer. Сега почваме дуспите. И ето, играят Палмерас и Атлетико Мадрид. Ще ги сменим. Ливърпул, Палмерас. Те пак сме ги видяли. Фламейнио, Дортмунд, Манчестър Сити и Ливърпул. Добре, почваме. Мохамед Салах. Сега е Ерли Халанд кара. Какво искаш да ти? И сега кой ще бъде този? Ще видим Родри. Ливърпул пропуснаха дуспа. Ето сега сме равни. Пропуснахме. И те пропуснаха, бе. Айде, Бамерадо. Да, бихме Ливърпул. Почваме пак. Барселона, Дортмунд. Взимаме Барселона. Да, Барселона. Хайде сега, кой е този? Левандовски. Искам детето чудо да вкара. Хора, нещо... Само да ги бием. Рафиня вкара. Макилан Белер. Айде сега, Омо. Само да ви вкарат. Yes! Хора, свършихме Дортмунд ни биха. Интерфоме го. Айде. Лотаро Мартинес. Ерик Булгар. Айде да сменим това. Не. Хора, сега търся моят човек. Арве, път не мисля. Хора, видеото ще бъде тук. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала. Само Ерли Халанд да вкара. Абонирайте се за канала и оставете лайк. Чао!